Един ден в редакцията на Радио Стара Загора пристигна едно писмо с зов за помощ. И тогава нашият главен редактор се обърна към мен като човек, който по специално се занимава с деца с подобен тип проблеми и ми възложи задачата да отида на място, да се срещна с детето и да направим един репортаж. И така всъщност започна всичко. В началото беше като просто един апел. Аз отидох, свърших си работата и оказа се, че успяхме да намерим много съмишленици в лицето и на Ротаракт, които заедно с нас направиха и благотворителен боулинг турнир. Имаше екип от Радио Стара Загора, който участва и въобще бих казала, че това не е лично моя заслуга, а по-скоро е на целият ни екип, който стоя за тази идея. За жалост в България има много деца в положението на малкия Дени. И за мен беше първо едно голямо професионално удовлетворение за това, че успях да си свърша работата и успяхме да помогнем на Дени. И второ, смятам, че когато човек прави нещо добро, носи много по-голямо удовлетворение и много по-голяма радост, ако на теб някой ти направи нещо добро. Аз тръгнах с изключителната вяра, че ние ще успеем. Дори за миг не съм се съмнявала, че ние няма да успеем да съберем тези пари. За мен това беше не просто ангажимент професионален, защото преди да съм журналист, аз съм човек в крайна сметка и няма как човек да не остане съпричастен към болката на едно дете и към страданието на една майка, виждайки детето и в тази ситуация. Така че си мисля, че беше едно наистина голямо приключение, защото тръгвайки с вяра, човек със сигурност ще успее и аз до последно вярвах и наистина се случи. Той много добре, два пъти успя да отида на лечение в Полша, за което много се радвам. Майката беше загубила надежда преди да се срещнем и ние бяхме така като ни вестоносци на добрите новини, защото успяхме в срок, имаше срок, в който трябва да бъдат събрани парите. И не само, че отидоха ми, втори път успяха да отидат в Полша, втори курс на лечение да направят. Майката каза, че детето е много добре, ходихме дори на рождения му ден, така че той наистина се чувства много добре и определено има резултат от това, което сме направили. Когато човек тръгне с идеята, че отсреща да има добър човек, той ги открива. Защото аз смятам, че във всеки човек се крие нещо добро, просто трябва да му даде шанса да го покаже наяве. И смятам, че има много добри хора, наистина просто трябва да им се даде шанс да го покажат. След посещението в Центъра за временно настаняване в село Баня, така ме удари много емоционално целият беженски въпрос, защото видях какво всъщност е отблизо. За мен лично беше изключително тъжно, защото всички тези хора им липсва надежда. Не е толкова липса на хляб и подслон, те ги имат тия неща, но отчаяните им лица някакси много противодействат едновременно и на усмихнатите деца. Защото децата им успяват да превъзмогнат целият този стрес на войната и да се адаптират, докато възрастните си личи, че са в сериозна криза. Аз лично призвавам хората да дадат малко шанс. Нека първо да ги опознаем и преди да ги заклеймим беженци с всички негативни, целият негативен привкус на това определение, да им дадем шанс, защото всяка една индивидуална история е изключително тежка, изключително различна. Има хора от Ирак, има хора от Алжир, има хора, които бягат от война, има хора, които бягат от етническо, от религиозно насилие. Много различни групи от семейства, деца без родители. С Низар се запознах май месец 2014 година. Той е бил нападнат в София септември 2013 година. Младежи, настроени против чужденците, така да ги обясним, са ги пресрещнали, нападнали и е бил бутнат през един мост над Сливница, канала. Паднал е долу, кръка му е счупен на две места левия, в подбедрената кост.
Съответно, стоял е там почти час, се опитал да излезе и тежката история въобще на този отчаян човек тогава май месец, така ми се стомаха, че аз го приех като някакъв знак, че трябва да направя нещо. Не мога да го оставя така в нищото. В акт на отчаяние просто написах в социалната мрежа неговия случай, че не трябват средства и много хора откликнаха. Аз до сега нямах никакъв опит с събиране на средства, но бях изненадан колко много хора са причастни, дори мои приятели и познати в чужбина. Изпратиха каквото можаха и така ние имаме, все още имаме бюджет, който използваме за него. За снимки, лекарства, операции, консумативи. Аз наистина се надявам той да успее да проходи така съвсем правилно да се възстанови и 2015 година да може да поеме по своя път, защото той живее един вид в принудителен затвор. Той не може да се движи спокойно. Благодаря много на подкрепата на доктор Валери Радичев, защото той прие случая също много при сърце и за сега е опитвал, както ви разказах, от май месец сме по лекари, болници, операции и така без неговата помощ и подкрепа нямаше да успеем да се справим. Благодаря много, защото наистина човек сам не може да се справи. Колкото и нали, елементарно да звучи да отидеш да помогнеш на един човек в нужда, всъщност зад мен има доброволчески екип, има добри хора, които са ни помагали не само с пари, но и с всякакви други съдействия. Фотографията ми е хоби, да започнем от там. Аз направих една изложба, която подарих на Ниамет, на болницата. Тя беше с едни пейзажи от Стара Загора, от Гърция и беше по повод една такава по-друг тип благодарност към хората, които са ми помогнали, хората в бяло. И много исках там, където се ражда живота, да има още малко красота, плюс новия живот. И след това снимах много цветя. Запалих се по учението на Дънов, не като цяло, а това за цветотерапията, за цветовете. Започнах с йога да се занимавам и там разбрах, че всяка чакра има определен цвят. И просто изведнъж видях, че цветята, които съм снимала, мога да ги подреда в една палитра, в една дъга небесна. И реших, че изложбата може да бъде и на лечебна. А после се оказа, наистина съвсем случайно, че тя може да бъде и стана благотворителна. Тук искам специално да благодаря на дамите от Зонта клуб. Имам и приятелки там, и познати, и колеги, хора, с които съм имала взаимоотношения. Те ме поканиха на техния традиционен бал и казаха, защо не донесеш за самия търп нещо твое. Аз имам жълта роза, това е символа на зонтиянки. И тази роза, сега за пари няма да говорим, но тя се купи, например, виста от една дама, която така и не познавам. И реших, подтикната от зонта и от каузата, там се запознах с Веси, разбрах, че те помагат на нея. Това е едно прекрасно дете, което след това съм го виждала и сега ми предстои така по Коледа пак да се срещна с нея. Просто реших, че мога още малко да помогна на Веси. Потърсих общината, Милена, която е връзки с обществеността или PR. Тогава съвсем случайно, може би няма случайности, влезе кмета Живко Тодоров, който каза, че да ми съдействат. И отново подредих изложбата в фоето на общината, навръх Благовещение. Почти всички от зонта дойдоха и аз искрено им благодаря от този форум и от това място, че те изкупиха голяма част от картините. Една част от сумата, половината, повече от половината, аз дарих на Веси. Когато от Самаряни ми се обадиха, аз бях в Петербург и много се изненадах. Приятно, разбира се. И веднага се спомних за едно интервю на Кристалина Георгиева, нашия еврокомисар, която е на по-висок пост в момента. Тя каза, че добротата е тиха. Нали, безспорно това е едно добро дело, не страдам от излишна скромност. А пък лошото, злото е шумно. И може би във този ред на мисли, това е много хубаво, което се случва тази вечер, което правят самаряни. Наистина добротата трябва малко да надигне глас,
Защото времето, в което живеем, е отвратително. Много е тежко на всички.